Здравейте, приятели, и добре дошли в Влогмазем 5. Защото да стръгал и сериал. Вау, написали съм името вярно. Не. Аз отивам да се зомбирам с тези 4 кафета. 10 от 10. Преди официалното представяне на Vlogmas Den 5 исках да ви покажа тази коледна къща, която видях по пътя за Starbucks и много ми хареса и си мислех, че перфектно се връзва към темата за Vlogmas. И без повече да се бавя, хайде заповядайте към видеото. Здравейте, приятели, и добре дошли в Vlogmas Den 5. Може да се досетите къде се намираме според заглавието. Ето тук сме и ще опитаме коледни напитки от Starbucks. Знам, че вече снимах коледни напитки от Dunkin' Donuts, но тук има доста повече и се вълнувам, защото ако вие не знаете, нека ви споделя, аз работех в Starbucks доста дълго време, но работех в хотел, където не правихме коледните напитки, а само тези нормалните лате и макиято. Затова това видео ще бъде интересно както за вас, така и за мен. Искам да ви споделя, че малко ми е трудно да измислям какви видеа да качвам всеки ден, тъй като не искам да бъде просто как обкрасяваме елхата и такива неща. И затова просто реших да бъде Starbucks. Така че без повече приказки, влизаме вътре и да видим какво ще изберем. Ето го менюто. И сега нека видим какво ще изберем. Yeah. I'll take that. Small. But hot or iced? Люби. Yes. Ето сега стоя и чакам. Платихме, както вече сте видели, е 23 долара и 64 стотинки. Вълнувам се да ги опитаме. Имаме две топли, две студени напитки. Мисля да ги опитаме в колата, както винаги. Също така, здравейте! Радвам се, че сте тук. Днес е ден 5, както вече ви казах. И даже направих цял плейлист. Може да гледате всички дни до сега. Много ще се радвам, ако се абонирате, защото виждам, че на хората им е интересно, това много ме мотивира и определено няма да оставя да не правя видеа. Искам да качвам всеки ден. Утре ще кача ново видео, отново в 7 часа. Да. Абе, готино е, но е доста трудно. И поне аз изпитвам затруднения с измисленето на готини оригинални идеи. Бъде интересно, защото все пак има и Starbucks в България и може да опитате това нещо, което аз опитвам също. И да. Ако има нещо, искате да споделите долу в коментарите или имате някоя готина идея, много ще се радвам да ви помогнете, защото да стръгал и сериал. Ето ги! Взехме ги и излизаме. Отиваме да ги опитаме. Окей, ето ги напитките. Ще започнем. Вау, написали съм името вярно. Вижте. Люби. It's correct, can you believe? It's never correct. Okay. Ще започнем с студените напитки, като първата ще бъде весено мляко, два еспресо шота, два помпа sugar free карамел сироп, два помпа white chocolate mocha. Добре, ето го, за да не ви объркам. Ето тук е рецептата. Вкуса е все едно бисквитки. Да, много много. Би казала 8,5 от 10. Хареса ми. Ще си го изпия със сигурност. Следващото нещо, което ще опитаме, е чеснът пърл лате. Пише ето това само. Good. I know. Това само пише, опитваме го топло с карамел. Не знам друго, това казаха само. О. Не. Не. Това има вкус на, не знам, на такива увехнали гадни бисквити. Не. Даже не се усеща карамел. 5 от 10. 5 от 10, даже му е много. Следващата топла напитка, която ще опитаме, е два пъмпа Cinnamon Dolce и два пъмпа White Chocolate. Ето го и него, ето и рецептата. Това казаха, че е много популярно за празниците. Чашките поне са много сладки.
И време е да тейста да започне. Ами, прекалено много канела. Малко на кекс. Добре, бих му казала 7 от 10. 7 от 10. Много канела, но иначе хубаво. Може би ако беше с само едно така пъмпче канела, ще е супер. И следващото нещо, което имаме е карамел брюле айс кафе. Аз в принцип обичам много повече айс кафе, което също трябва да ви покажа, да се го знаете. Ето го и него. Рецептата, т.е. да. Айс кафе с карамел брюле. Хайде да видим. Да, еми това е 9 от 10 със сигурност. Не бих казала 10 от 10, но много ми хареса и то. Yeah, that one. Mm-hmm. Добре, все пак стигнахме до равенство. Имаме това 9 от 10 и това 8,5 от 10, но ако трябва да ги сравня, със сигурност ми харесва повече това с бисквитката. Ето пак ви показвам каква е рецептата. Надявам се да се вижда. И със сигурност обаче сменям го, няма да е 8,5. Слагам му 10 от 10. За първи път нещо 10 от 10. И така, благодаря ви много за вниманието. Надявам се да ви е харесало. Набързо го снимах, нямаше как. Малко светлината е оскъдна. Но дано всичко е минало добре, да ви е било интересно. Харесайте, абонирайте се и ще се видим утре с друго видео, което ще бъде, може би, идея за подаръци. А до тогава аз отивам да се зомбирам с тези 4 кафета. Айде, до утре!